Здравейте, мили деца! Аз съм Каролина и съм на 11 години. Днес ще чета за по-малките деца Червената шапчица. Нека да започнем. Живяло някога едно чудно хубаво момиченце. На главата си то носело червена като божур шапчица, която толкова добре му стояла, че всички го наричали Червената шапчица. Един ден майка му казала: „Червена шапчице, в кошничката съм сложила една топла питка, гърненце с масло, плодове и бутилка вино. Иди да видиш как е баба ти. Но когато минаваш през гората, не се отклонявай от пътеката, за да не те срещне страшният вълк. Като стигнеш до къщичката, почукай 3 пъти. Баба ще те познае и ще ти отговори.“ Червената шапчица се сбогувала с майка си, махнала с ръка на баща си и тръгнала на път. Петелът, кокошката, патенцето и котенцето и пожелали весело прекарване, а агънцето, онова смеденото звънче, я изпратило чак до шосето. Момичето вървяло и стигнало до гората. Било рано сутринта. Птичките се пробуждали, протягали крила над гнездата си, прехвърчали от клон на клон и пели. Между дърветата трепкали пъстри цветя, червени гъбки кимали с кълпачета към хубавото момиче. „Ще направя букет от горски цветя и ще го занеса на баба“, си помислила Червената шапчица. Тя обича цветя и ще се зарадва много. Момичето почнало да къса от примамливите цветове. Те били един от друг по-хубави и тя влизала все по-навътре в гората. Изведнъж чула страшен глас. Червената шапчица бързо се скрила зад един храст. Погледнала оттам и що да види? Пред нея седяло някакво непознато странно същество, което и кимало с главата и я запитало: „Къде си тръгнала с тази кошничка, Червена шапчице?“ „Баба е болна, носи и масло, вино и плодове“, отвърнало момичето. „Ще й чукна 3 пъти на вратата и тя ще ми отвори.“ „Това е работа само за мен“, си казал злият вълк и тръгнал направо през гората. Той вървял бързо, защото няколко дни не бил хапвал нищо и бил много гладен. Като стигнал къщичката, погледнал през прозореца. Вътре на леглото седяла добрата баба. Плетяла чорапи и мислила за своята внучка. В стаята нямало никого, само черното коте мъркало въгъла на стаята. Вълкът почукал 3 пъти на вратата. „Кой чука?“ попитала бабата. „Аз съм, бабо, твоята Червена шапчица“, отвърнал престорено вълкът. „Нося ти топла питка и масълце, винце и плодове. Отвори си вратата и влез в бабиното“, казала възрастната жена, която нищо не подозирала. Вълкът дръпнал вратата и както бил изгладнял, скочил и нагълтал наведнъж бабата. После завързал на главата си нейната забрадка, сложил нейните очила, завил се в леглото и зачакал. А Червената шапчица не бързала. Беряла цветя из гората, гонила пеперутки, наслаждавала се на птичите песни. Била радостна, че ще види баба си. Ще я изненада с подаръците и ще й поднесе букет. Вървяла и весело си наникала. Когато видяла бялата къщичка с саксиите по прозорците, влязла на пръсти в двора. Златният слънчоглед до оградата я забелязал и кимнал с глава. Луковичките в лехите протегнали към нея зелени с сиперца. Гълъбите излезли от къщичките си, познали я и затрепкали с крила. Червената шапчица сложила кошничката пред вратата.